Здравейте хора, аз съм Dan Gamer и ние отново сме в Minecraft в нашия сервер. И да. Днес отново сме се събрали аз и Виктор. И както може би знаете, но един нов член в сервера, ето го и самия него. Да. Ето тук честрума е почти завършен. Отвътре стените и самият втори етаж, както ви говорихме, е готов. Трябва ми само кода да оправим и да наредим много честове. И това ще е задачата за следващия епизод, да е готово. Докато ето онази къща, ако не сте гледали миналия епизод, ще има линк в описанието. Това определихме, че в крайна сметка ще е работилница. Направихме Anvil, който изглежда е използван вече. Ето тук е стълбището за нашата XP ферма. Намерихме спаунър на зомбита, затова сме започнали да правиме XP ферма, обаче не е довършена. И да. При мен е гръмна един крипър. Тук имаме един нов участник. Кой? Да, забравих да ви кажа и за четвъртият участник, който ще се джойна в сервера. Айде, ще му дадем там малко жито, малко картофи и малко моркови. И малко цвекло. И между другото хора, ето на онази планина, в която честрума, отгоре направихме Nether портал. За следващия епизод очаквайте една изненада отгоре на планината при Nether портала. Да, и аз скоро едва ли ще хода. Вече имаме шанс, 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 имаме шанс. А на мене ще ми дадете ли се пак да си енчант на някакви неща, защото аз нямам нищо енчантнато? Аз ще направя някакви енчанти, само да някаква кожа някъде да има. Аз ще направя такова. Ще направя тук едно мощче, където да се отвори. Аз ще направя някакъв енчант, да видим какво ще бъде. Сигурно ще бъде на права. И ако видите, ще ти е права. Добре, ще бъде. Аз ще сложа камък да се пече, за да се подготвя материалите за изненадата, която ще... Хора, наблизо има крипър. А, това пък не се пече в тая печка. Аз ще изпадне с меча. Надяваме се нещо. Три пинче, шлопак, пен, обаче, не си имам нищо. Ще направим, ако се падне, хубав линчан. Тя ще стои
само така пукло в 6 на лист. А, Викторе, ти някакви левели имаш? Да, имам 11 левел. Още един левел ми е нужен и ще направя Efficiency 3 кирка. Ще се едина с горите и може да ми стане Efficiency 3. Ще я пазим тази кирка Efficiency 3. Я на мене искам да ми направиш една кирка. Да, ама я сега си имам шанс да си тия махнеш. Нека... Тоши, нека моите им шанси, ако знаеш. А, да. Да, знам. Да, знам, че ще ти... че ще вземе от твоите енчанти, но не ме интересува, искам някакъв апдейт. Енчант. Има едно нещо да направя Efficiency 3 на тебе. Значи ти ще имаш Efficiency 3 кирка и аз ще имам Efficiency 3 кирка и в левел беше кога си добавяш това. Обикновено добро ще купувам за бехерето. Няма да се купава бавно, а много. А, не да рок. Да, цифра, гръмна, гръмна, да. Аз ти имам за някакво екстри. А, добре. Сега, аз ако трябва в крайна сметка, дори ето този епизод, ще започна изненадата отгоре и може да построи някоя синергия. Чакай да зомби, аз съм отъп. Не отивайте в нега, не отивайте никой в нега, никой. Що? Питали после. Ама то ще бие само теб. Викторе, тя ще те бие само теб. Прасето ще те бие само теб. Не, вярно, всички ще биеш от... Поли ще едно всички сме готили, за това, че... Добре, ако искаш да сни, виж, да виж. Само се пробвай. Аз не искам да загивам отново в недъра, така че... Знам, за това няма да бъде никога в недъра. Така че... А то това по принцип и минава. То ядосването им минава. Да, ядосването им минава с хиляда да ми просто мия. Да чакам. Ми, както искаш. Да, и отивам да ти е шанс на епишност. Може да се запаси по-мост нещо, както на мен, а преди сте по-мост. Сега ще взема някаква вълна за Сергия. Какво тебе имаш диамантен кирк? Аз ли? Да. Да. Да, би трябвало да имаш лови яка бе. А твоето дете ми е даде. Това е прави Efficiency 2. Efficiency 2, Unbreaking 2. Колко ме от моята даш? Твоята Unbreaking 1, твоята Unbreaking 2. Знаха ли колко да сметнеш? Ми най-с тогава. Ето, по принцип е моята. Те да му ти я давам на тебе. На ти и тази. А, не, не да я интересно, просто тя да си я имаш. Добре, тя ще ти трябва да нещо хубаво, за да може да се да и може да стане по-добре. Добре, тя може да си много. И ще е много добре, ако спра да ми идват някакви мохове и да ми рушат сергията. Unbreaking Efficiency, ние няма какво. Unbreaking, вие няма спрема. А, сега да видим дали ще почнеш. Хай, сребе, едно, два, два. Ви сте да ви шанси зарадва. Unbreaking Efficiency, Unbreaking. О, не, няма да ви спрема за брейки, защото съм да си спрема, че ще ми спаде само брейки. Да, Sunbreaking не е много... по принцип е хубав апдейт, но... Може да ти попадне нищо, аз искам да ти попадна две неща. Breaking може да ти попадне и не ми е толкова зарисно. Аз отивам да взема пръст,
че това мисто разруши сергията и направи дук, един крипър. Но цветето малко и лапа, като гледам, а това... Това ми лапа, нищо не ми лапа. Ами не знам, нещо се такова, се студирам на едно място за малко, ама... Значи, че на теб ти лапа, не на мен. Напротив, не ми. Сега правим по-отмене, аз за него и какво мога ще правиш. Какво правиш, Сергия, нали? Да, в момента Сергия е една стрия. В средата две пръчки и около тях от двете страни по две купчета дърво. На мен сега какво ми трябва? Слабо ми трябват. Кой е? Той е? Той е ли? Аз нямам много дърво обаче. Имам мега много слабове, ама не и дърво. Друго. Цвети за Сергия, ако ги правиш същия дизайн като нашите, ти трябват само 6 такива, така че съм ти направил 6. Ето ти ги тук. Погледни самия дизайн, стават яки, така че си направи ти такава. А може ли тук като вашата? Добре, по-нататък ли вешва и без това ще такоме пътечките още натам и натам и насякъде. Сега. Аз идвам тук да взема този камък, който така ста... Не, аз го правя на такова, на стонбрикове. Така камък. Един ден трябва да отидем просто всички, само за храна и само това да правим. Малко се заболи. Ого, китката е добра. Да, това е пише си дете пак. И между другото, чупих 3 блока и още не е взел демидж, което по принцип се случва само при ефишенсите. Да, бе, на няколко блока ти дава това. Добре. Аз видях тези тъпите. Ето ги тук в реката, има и такъв съзнам. Ето ги, искам аз да съм омагьосан. Ето тук вляво от Честрума. Вляво от Честрума, сега аз съм омагьосан и за следващия епизод ще ходим. Ай, шпионаж! Само така попа! Ай, шпионаж! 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 Ай
Добре, ще ходим там обаче за следващия епизод. Не, за следващия епизод ще бъде яко бой. Да, да, ще ще не мога да иди, защото му праща да махне след малко. Може маха. Не, не се. Айде, бе, аз имах два пъти на уважа. Една ще махна и после да ходя после. Може да се маха, маха. Е, това е тъпо. Да, да, бе, не мах, че може да си има мозги и ще го купи мозги. Добре, така става. Да, то и без това е с един епизод напред. Сега. Ако искате да видите яко битки, яко умиране, елате моя канал. Ние като играхме с едни приятели други, бяха ни пак нападнали, обаче битките бяха толкова трудни, бяха с поне по... Един път ни нападнаха с поне 15 такива райда. Да, то има много райда. Това е някакво. Да, проверя са... Значи аз ще хода на планината е сега. Аз е сега... Ами, аз сега ще ходя на планината да строя изненадата. Която в крайна сметка няма да е много изненадваща. Е, те няма да знаят какво пишете. Ти ще пишеш, но не знаете какво. Я пишете в коментарите, според вас, какво ще бъде. Може ли аз да напиша? Пиши. Пишете ма след малко време, че... Е, на вас съм ви казвал сега, то така... Значи, чуеш си пак този звук, означава, че пак се звучи. Ние аз в момента съм си изключил звука, така че не чувам, обаче... Аз на мястото на Nether портала, обаче може би Nether портала сега ще го щупа. Аз направих една и Цвети сега си прави. Ами дай то доста. Ела само се качи на това и ще ти дам много слабове. Не те отразява. Тук като се качиш точно съм ти оставил колко снега. Даже я не се качвам толкова, не се качвам повече. Добре, айде. Нати това. Нати това. Достатъчно. Сега искам само този обсидиан да се чупи по-бързичко. Е, пиша си, дето си го чупи как няма. Да, ма все пак е бавен, бавно става. И то обсидиан, ако би ти се чупи, не е точно. Е, реално това го чупи сега за 6-7 секунди, а другото го чупи за поне 10. Не съм сигурен, не съм засичал, така че... Ами, аз мисля, кога направя по-добре да свършваме епизода и да очаквате следващия епизод на Бобис, който ще се борим срещу хубавото с него. Да, само тук ще започна самите основи
Иначе... Да, да, но по-важно да си правиш, защото ако ти се макне... Я виж колко минути ти пише тогава. Безкрайно ми пише. Да, безкрайно ти пише и после ти пише по-важно. Това ще трябва да просто, защото това макне и се трябва да чакаме пак 115 хиляди. А, не, ние тогава ще им търсиме къде... Абе, вие отгоре, шо не се освети или те си това, шо ще има отгоре? Ми, ела ми освети, че аз нямам торчове. Аз освети, освети лома на планината отгоре, бе. Аз и говоря на втори етаж на често, защото... Ама ти и отгоре на планината ела да осветиш, че аз пак нямам торчове. Да, бе, чакай да казвам, не, бе. А ти баба ще идват по фама, като един я е съжалето, ги е знаменост. Не, така ми ми е, аз да трябва да шпионират. Да, ама не ги третам. Шпионират, не, няма право да шпионират. Шпионират ли? Алелуя, шпионират, Нали ще им шпионираме кулата да им я ограбим? Да, това има 6 лъпи. И то не е един обикновено и има доста хубави неща. Между другото, един път отидох там и намерих 20-тина даймонда и някакви хубави книги там бях намерил. Еми няма хубава ще бъдам, колкото можах да си ти виждаш, че се представях. А, имам още. Добре. Колкото можах да осветихте, а да. А вие между другото идеално знаете какво ще бъде. Дори съм ви показвал и чертежите. Ага. А, ние знаем, да. Аз мисля, че говоря за хората. Викам. Не показвам. Не, на вас съм ви показвал. Хората ще разберат другия епизод. Или по-то. Да, но със сигурност ще разберат другия епизод. Еми аз влизам, разбирам моят епизод и... Аз влизам на спът, че да не дойдат пак ние... Да осъдим. Аз съм ви харесал, ако ви харесал, мога да дарите един лайк. Да, да се подпишете на канал. И... Утре и да помните. И да... Точно както каза Виктор, ако това видео ви е харесало, по един лайк. Ударете камбанката! Да, ето я и нея, ударете я, обидайте се. И да, хора, това беше от това видео. До скоро!